Днес съм взела с Габи вкъщи да играем една игра. Две. Той е фалшив профил, това не... Аз никога не съм сядала на земята. Момче или момиче, пишете в коментарите. Днес съм взела с Габи вкъщи да играем една игра, и за която ми трябва сметана. Сега идвам да взема сметана. Тя не знае нито за играта, нито за сметаната. Играта е доста позната от други видеа, но в България не можах да я намеря, за да я купя и се наложи да я поръчам от интернет. Сега издирваме въпросната сметана и след това отивам да взема Габи от баба и за да я изненадам. Имаме влог. В магазина, като влезнах да купувам онова нещо, за което Габи все още не знае, реших, че ще купя и няколко нови плодове, които тя до момента не е опитвала. Дали не е мръвка? Не. Добре. Купих плодове, които тя до момента не е опитвала, защото Габи е от децата, които много трудно експериментират с храната, много трудно опитват. И затова реших, че ще снимаме видео, в което и двете опитваме даден вид плодове. Неща, които и тя не е опитвала. Да, за да може и Габи да ги опита и да знае, но нещо като не го ядее, дали наистина не й харесва или й харесва. Сега, според вас, какво има тук? Бебенце! Момче или момиче, пишете в коментарите. Аз съм на 70, не на 7. Хайде, дай да видим сега какви са плодовете. Ето ми го бебето. Той е момиче. Ай, мамината душица. Един от плодовете, които ще опитваме, е помело. Дай сега другите. Почнем с този. Дракон. Драконов плод ще опитва днес за първи път. И другото какво е? Това е наистина като дракон. Манго! Опитвала ли си манго? Не искам. Сега ще опитаме. Аз Седни на земята. никога не съм сядала на... Защото ренчинка ми е горе, а не долу. Не, това е за TikTok, ще го повториш. Да. Откъде ги чуваш тия неща? Измислям си го от моя собствена къл. И това е добре да го кажеш на хората. Ами те ми чуват. О, не, носи се първото ястие преди да е пуснат лайфа. Защото много често си мислят, че... What is this? Аз те карам. После ще ги обсъдим кое какво е. What is this? Чакай се. Чакай. I wanna be boy. I wanna see. Абе, не е така, бе. Айде, ще правим първо. Да, айде. Ще играем една игра. Аз не искам да си го избръскам върху мене, защото съм изкъпана. Чакай да видим как се сглобява. Аз съм гледала с това. То се надига. Мамо, виж. Чакай, ще да се повдигне хич. Стой. Заседна. Защо? Не знам. Нещо му направихме с тебе. Затова не става. Не бе, чакай. Спри, моля те, ще го щупиш преди да сме го играли. Не, че ще успеем. Чакай, искам да сме това. Колко пъти трябва да загубиш, че да опитваш плодове? На една загуба опитваш. Окей, първо си ти. Разбира се, как да не съм аз. Аз искам да се покапна сметанка, мъж се първичи. Още малко да си. Ма не искам повече да слагам да се мажа. Ти сега това ще се размаже върху мене. 100%. Сега аз трябва да завъртя ли? Да. Чакай. 4, 3. Ти колко мислиш, че ще ми се пада? 5. Чуга де! Сега така ли го завъртам? Да. Върчи. 3! Чакай да си вържа косата. Не. Аз
доста пъти го въртя. Давай. Ето още на първото върда. 1, 2, 3. Айде, сега твой ред. Ти дай тук да въртиш. Пети се падна! Пет, ето го. Не искам да върши. Падна и се пет. Не, никакъв шанс. На там въртиш. От китайците, от Темуе. Ама слагай главата! 2, 3, 4, 5. Да не мамиш. Не мога. Пети се падна, бе, не се е паднало от 2, защо да я лъжа? Ето го. Това е 5, 2 ви се вижда, защото снимаме с предната камера. Да. Ели тук какво въртя? Окей. Еми аз съм на границата на 4 и на 5. Още един път да въртя. Давай, не се прави. 3. Айде. Давай. Сега се мера да аз го виждам. 1, 2. Разбина ми се! Мадonna ти се падне 5 този път. Аз така ли ти казвам на теб да ти се падне 5? Не. Дано ли се падне? 3. Ма стига с тази тройка! Давай! Ох, бе, леко. Давай с твоята си тройка. Откъде я купихте? Купихме го от Тему. Давай, 1, 2, 3. Моля се. Амиш! Не бе, трябва да въртиш тук, мамо. Пак 2. Детето извади късмет. 1, 2. Имам бучета. Не с ръцете така. Удари ли те? Не, ама не ме заболя много. Аз си мислех, че съм готова вече и не ме е ударило. Пък то тръгна. Ма то не се очаква, че ще удари. То си мислиш, че вече... Че ти се е разминало. Да, то си мислиш, че ти се е разбинало, обаче... Пътя е шо, имам сметана в отпуши ми се носа. Сега, новината обаче за Габи е, че трябва да опитва някой от плодовете. Това, което съм ми приготвила е помело, манго. Мангото, между другото, е малко... Чакай! Мангото е малко неозряло, според мен. И драконов плод. И сега хората ще решат ти кое ще опиташ. Драконов плод, помело или манго да опита? Помело ти пишат. Помело. Искам помело. Чакай. Драконов плод, манго. Ами, значи, Габи, предлагам от всичкото да опиташ, защото... Окей. Не бе, малко по едно. Айде, сега кое опита? Помело. Много е сладко. На какво има вкус? Като гроздените. Ти вече направо си го подкара да го ядеш, не да го опитваш. Хайде, дръпни се тук да изчистя играта и да продължаваме. Че много се замота. Тук всичкото е в сметана. Малко се престарахме на сметаната. Няма нищо. Сега коя върти? Ти! Чакай да Ти си. завъртам. Гатика ръка. 5. Мале, 5 пъти. Голяма кръг си. 1, По-смело върчи, де! 3, 4, 5. Не. Чувствам се смело. На границата. Чакай де, лекичко.
Двойка. 2. 1, 2. Пак късметлийка. Пет! Габи, ти ме прокле, мамо! Дръпни се! 1, 2. Мамо, дивана! Гадно е, нали? Абе, с дивана. Ама какво да го гледам, дивана ми е най-малкият проблем в момента. Но вече. Съжалявам те, мамо, вече. Малко ми е жал вече. И сега? Гадничко е, нали? Ами доста неочаквано, наистина. Аз се намазах по-подобаващо и от нея. Чакай, че тук ни казват, когато въртите самото нещо, си затваряйте очите. Да. Да, и това е вярно. Габи, играеш ли балет, се питат. Но още вече не. Сега, покрай училището Е малко трудно. и е трудно, да. Играта се казва... Как се казва тази игра, бе, мамо? Сметанчо. Сметанчо друг път. Ето я. Как се казва? По картинка, ако искате, направете скриншот и може да я... Диванът е готов. И може да я намерите по картинка в Тему. Ето я. Хайде, да продължаваме. Опитвай. Чакай, опитвай. Къде е да... храната ли? Добре. Чакай, че има много коментари. И не мога да смогна да ги прочита. Мале, чакай, че и телефона го намазах със сметана. Опитвала не може, манго. Ти не си била с мен. Ето, аз сега го казвам на хората. Но ми се струва, че малко не е озряло. Вкусно? По принцип е много вкусно мангото, обаче това не е достатъчно озряло. Да. Да, те сега тук искат всичко да опитвам. Габи не спи, защото е събота. Добре, айде, драконов плод. Вкусно ли е? Има ли семчета? Смятам, че в някакви по-екзотични места би бил по-вкусен, защото ще бъде по-сладък. Той не е достатъчно сладък според мен. Иначе наподобява вкуса на киви. Това, което в Мама, момента. задължително ли трябва да става? Да, това е да не те омажем много. 1, 2. Горкото детенце, мамината не тя чака. Обърни се към мама. Относно коментарите във Фейсбук, този профил, който качва постоянните видеа, той е фалшив профил. И съответно, аз съм го блокирала много отдавна и изобщо не ме вълнува... кръка ми изтръпна. Изобщо не ме вълнува какво пишат и какво качват там. Розни коментари, обаче аз отдавна като цяло нямам проблем с коментарите, не се вълнувам, не се интересувам. И нямаме проблем с това нещо. Тъпо е по принцип, че използват наши видеа и си правят рейтинг на наш гръб. Ама в крайна сметка и като пускаме видеа в социалните мрежи, това си е абсолютно възможно да се случва. Няма какво да се направи. Закона не те защитава. Аз не съм се видяла. Чуда се аз, що не спират да падат тия пачове. Аз изобщо не съм видяла какво слагам и на къде го слагам. Нужда, когато стана по-голям. Откакто ми изхъби целият шкаф в банята, дето ми седат тия неща, и маските и всичко, реши вече, че не ти трябва, така ли? Да. Много се радвам, надявам се повече да не ми ги пипаш тогава. Когато стана на 18 ще ме трябва. И на... По принцип, те са детски. Да. Да. Да може да си направим третото нещо, което съм предвидела, защото Габи не може да намери къде са и фломастерите. Нещо го направим. Просто трябва... Няма да си го покажа, защото даже не знам къде отиде.
Може ли ти да ги потърсиш? Литъл. Някъде сме ги скрили заради миши, сигурно. Я виж, там има една кутия, да не са там. Тъмното ли? То не е тъмно. Защо не качваме с него? Ами, не искаме да го снимаме, той не иска. Къде? Коя? Ама, къде ти е раницата от училище? Там няма ли в това нещо? Раницата ти е в твоята стая. Несесера не е ли вътре? Вътре. Габи има iPhone. Какво значение има? Благодаря за прическата. Тя вече не е много нова. Ето го несесера, с който ходи на училище. Габи е първи клас. Защото се държи невъзпитано. На моменти. За това. Имаме още малко, защото трябва да си лягаш после. Не, там съм молила. Не, там са ми дръжката. Що трябва да викаш? Не отваряш правилно. Няма значение. Аз искам да разгледам къде и какво има. Тук това беше пълно. Защо сега е празно? Къде са ти другите моливи, дето съм ти? Какъв е това голям? Откъде дойде? Ето фломастри. Айде, ти какво ще рисуваш? Аз знам, че се оправя. Дали ще празнуваме Хелуин? Не Чакай да знам. го празнуваме, не го празнуваме. Просто децата се забавляват да се правят на маймуни. И какво ще рисуваме? На мен сега нямам, но ох. Чакай, че тук рисуваме върху едни несесерчета. Като бях малка, може би съм била в 2-3 клас някъде и в училището имахме някакъв конкурс за рисунки. Като цяло аз не съм рисувала никога хубаво. Можех да прерисувам. На въпросния конкурс се рисуваше с тебешир и аз толкова не знаех какво да нарисувам, а много исках да участвам и аз. И едно време имаше едни тебешири в такива кутии, хартияни кутийки, и отпреди имаше един като палачо, който седи така озъбен и като са наредени вътре тебеширите и той така озъбен. Да, е така като беше озъбен и зъбите му изглеждаха цветни, защото това бяха тебеширите вътре. И реално аз от незнание какво да нарисувам, нарисувах този въпросен палачо, защото аз мога да прерисувам добре и съответно, тъй като ни ги дадоха тия тебешири, единственото нещо, което аз виждах, беше въпросния палачо на картинката и го прерисувах него и даже трето място бях спечелила. И до ден днешен го знам как се рисува този палач. Мамо, аз съм била колко тебе, да не мислиш, че го помня. Просто си спомням, че аз бях на 3-то място. То палачо някак си така изглеждаше. Палачо ли рисуваш? Да покажа на хората как изглеждаше палачото. Мамо. Като му бяха зъбите. Мамо. Да? Знаеш какво правиш? Какво? В момента. Да? Аз мразя палачо. Ти можеш да мразиш, ама майка ти това може да рисува душа. Чакай сега, че не мога да си спомня. Знаеш на какво ми приличам? То можеше да стане това и на заек. Прилича ми не. Да, може да направиш заек. Да, ама няма да ми отстигне мястото за главата му. Прилича ми на шапка. И къде бяха очите на палачото, мамо? Къде са и на човека? Къде? Тук ли? Не, чакай, опитвам се да си го визуализирам. Ще направя диня. В това видео поиграхме на ето тази игра. Рисувахме малко несесери. Този е на Габи, този е моя. Аз не съм добър художник, малко стана като плашило моето. И сега опитахме драконов плод, манго и помело. Аз не съм опитала манго. Не опитай го. Не. Айде за край на видеото, ела го опитай. Ето, чакай да... Давай. Малко си отхъпни само. Трудно ми е.
Габи няма зъби в момента и още не може хубаво да отхапва. Добре, горе-долу му усети вкуса. Кое ти хареса от трите плода? Драконов плод, манго или помело? Кое ти хареса? Манго и помело. Манго и помело ти хареса. Драконовия плод по принцип Много ми хареса мангото. и той би бил хубав, обаче този още не е сладък. Има, този е с розово, а го има и в бяло със семчиците. Той е по-вкусен, поне според мен. Това беше днешното видео. И това е финала на нашето видео, нали, мама? Хора, ако ви е интересно да гледате Габчето, може да се абонирате за канала ни, да реагирате под това видео, за да може по-често да се мобилизира и тя, за да снимаме. Да. Хайде, чао, чао! Чао!